Стотици собственици и любители на кучета от породата българско-овчарско от цялата страна си дадоха среща в Пазаджик. Градът бе домакин на национална кинологска изложба, в която се включиха 60 представители на породата. Дейвид Грозев бе дошъл от Хасково със своя 80 кг аспарух. Той вече има купа от подобно състезание. Как се гледа българско-овчарско куче? С доста грижи, любов, отдареност. Той домашен любимец ли или просто го взе с идеята, че ще участваш на изложби? Част от семейството, бих казал. Той е част от семейството. Пазаджиклийката Веска Вълкова е собственичка на две овчарки. Това е породата кучета, която ти дава много любов. Наистина много преданост, много вярност. Значи до сега съм гледала ротвайлери. Българската овчарка ми беше подарък. Наистина няма такава любов. Просто уверен на стопанина си във всяко едно отношение. И като пазач, и като любов, и като отношение, и като възпитание. Абсолютно без грешка. Сред участниците имаше и бебета, като 3-месечният Хари. Какво обича да хапва Хари? Всичко хапва. И наденички, и кремвриши, и грануки, и млекце, и всичко. Защо избрахте да отглеждате точно тази порода куче? Защото ние имаме ферма и те трябва да са във фермата. Лесно ли се гледа българско-овчарско куче? Еми да, нормално. Всички кучета, участници в изложбата, бяха оценявани от професионални съдии. Важното е анатомията, характер на кучето, движение на кучето и много други елементи, които са важни. Но общо взето, за мен е лично като съдия, хармонията е много важно при едно куче. Да няма много така развита предни части и не е доразвит, примерно задните части и така нататък. Или, примерно на стойка да е добре, на движение не е добре. Така че общо взето много е важно хармонията при кучета. Много добре композиран, сух, с много добра конституция. Бих искал да има малко по-тежко, тежък череп, но мозъчен дял на главата. Най-добрите представители на породата бяха оценени високо и, разбира се, наградени. 7-месечната Бора зарадва своя стопанин с медал. Това е първата изложба. Очаквахте ли да вземете медал? Ами, очаквам всичко от кучета си. Има силна конкуренция, много хубави кучета са тук и ще се проведе страхотна изложба. Вие колко кучета имате лично? Аз лично имам около 14-15 кучета овчарски. От дете съм с овчарските кучета, от моя калеко, още от неговия дядо и цял живот, от как се помня, с овчарски кучета и така. Защо точно тази порода? Ами тя ме е най-на сърце, защото е българска, защото са най-силните кучета, най-сърцатите, най-добрите. Те са като децата, само където не могат да говорят. Националната кинологска изложба на българско-овчарско куче е традиционна и се провежда всяка година.